нашата лекция номер 4, в която ние ще покажем как от този малък единичен шпиц изработваме една прекрасна стъклена топка. Захващаме шпица, който сме изтеглили, поставяйки трите пръста на дланта в задната страна, захващаме в средата с палица и старайки се да правим един цял оборот, въртим напред и назад, за да нагреем достатъчно равномерно тази малка стъклена част, която, нагрявайки се и размеквайки се, ние ще превърнем в една стъклена топка. За да можем да нагреем равномерно, въртим през цялото време, непрекъснато, плавно, поставяйки в средата на пламъка, се стараем пламъка да обхваща цялата част на шпица и да може равномерно да нагрее, за да се разпредели след това стъкломасата равномерно. Индикатор за това, че стъклото е разметнато е момента, в който стъклената тръба започва да придобива оранжев цвят и усещаме как е разметнато. Въртейки по същия начин бавно и постепенно започваме да вдъхваме въздух, докато не застине изцяло стъклената тръба, която сме превърнали в едно малко стъклено движение. Тази стъклена топка, след като сме завършили, можем да осветим и да превърнем в една малка